مراكش. И здравейте всички, аз съм Динко Динев. Това е първият ми влог като цяло. С мене тук е Пъпешкани с папата. Да, добре. Поздрави към тях. Реших да направя това кратко влогче, колкото да имам. Какво да си кажем? Какво нарича се импровизация? И тук те седим, чакаме автобуса ми. Който? Чакай малко, чакай. Не. Който няма да изтърва. Естествено. Но за горе сити, щатския, ще имам много за горе, аз не мога да набарам джоба. И тук те сити сити. Ага, значи това е училището на Павлин и там. Да, в момента разбира се минават коли и жени. И но за кралата тук не спахта учи там. В момента се движим към автобусната ми спирка. Не, абсурд, никога повече. Те, и дами и господа, виждаме автобуса ми, който е ето там. Да, видяхте го. С чакайки още пътници. Някъде към един и пакан ще тръгнем. Да. Какво още? И окей. Да. Да, на мен викат. И да, това е. Ако папата иска да... Няма, добре. Окей, това беше с мен. Благодаря за гледането. И благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да харесате и коментирате. Не забравяйте да споделяте. Моля ви, без хейт. Това беше първото ми влогче. И беше... Снимаме с телефон, предна камера на телефон, както може би сте прочели. И мисля, че се е получило добре. Въпреки, че импровизирахме, имахме малко време и нямахме време там да пишем сценария и такива глупости. И на място, смисъл, какво конкретно това казва. И да, благодаря ви, че гледахте. Ако ви е харесало, може да харесате и коментирате. Не забравяйте да споделяте Facebook страницата ми е надолу в описанието. Харесайте я. Там може да научавате всичко. Смисъл, което ви интересува. Питайте, задавайте въпроси в коментари. Направо поствайте в страницата. Аз ще ви отговарям, няма проблеми. Да, и... Благодаря, че гледахте.